И това е следващата поредица, нали, на клиповете ми. Така, това са дневните онерите. Ето това е една от постройките ни, църката десен тук. И тя се затваря, вижте сега. Цъкам тук чупа. Гледайте. Чакайте, че лагна. Ето. Много по странен начин стана това. Да, иначе. Чакай така да видим. Я. Така. Вижте сега. Така е. Това също е начин да се добиват... Вижте колко готино стана. Както виждате, това се прави просто много лесно. Правите, как да го кажа, правите ето така. Взимате някакъв материал, дигате го поне 4 квадратчета. Чакайте, че ми лагна пак, не забей, така. Правите го на дебелина да е поне 3 квадратчета да е. Слагате отгоре огради. Не е задължително да е толкова, но на дължина трябва да е толкова поне. Така. Взимате табелка. Слагате където искате. На втория ред пишете гате. На втория ред, задължително на втория ред. После долу. Или десен бутон върху нея и виждате, че тя нали стана. Добре. Чакайте само да го развалим и ви покажем и другите интересни неща, които сме направили. Така. Добре, ето това е морски шах. Примерно аз съм с диаманти. Килер, ела тук сам. Вземи ти диамантени блокчета. 64. Добре, после аз съм прав, айде. Ти си сега. Така. Това е само за гъмата. Може и да е за обикновените, ама трябва да имате са много материали. Опа, чупих. Опа. Така ми заби. Добре, после... Сега съм... Аз ли съм? Да. Добре. Да. Няма ме биш. Аре ще се остава да ме биш, да свършим играта, да продължим. И виждате, че той направи 3 поредни. Ето тук и тук. Така. Чакайте само да си изтрия инвентара, така. Ето. Сами. Да. Ела тук. Да играем на морски шах. Така. Взимате камък, нали, къбълстоун. Имаш предвид така в моята хартия. Да. Взимаме камък, ножица. Чакайте сега, къде беше ножицата? И така. Айде, камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Режеш ме. Браво. И така. Така се играе. Добре, сега да видим другата игра, която измислил Сами. Сега. Аз ще знам от тази страна. Не, Сами, ти си съдята, така че ти трябва да дръпнеш ръчката. Добре. Ние с килер се състезаваме. Това е нагласена игра, да знаете. Добре, след 3, 2, 1, и бум, биете. Тайната е, сега ще ви я кажа направо. Ето тук отдолу има лед, а тук отдолу е, нали, такъв тухлена ограда от дълбините. Леда забавя, както виждате, опа. Оградата не променя нищо, но ледът забавя. Чакайте, че ми бъгна играта. Също така казах моите хартия го измислих аз. Да, това ми се хвърли, защото чупя. Така, ще си напиша бързо паролата да не я видите. Така. Да видите нищо. Аз ще се смена. Така. Готово. Сега да видим Васи, ела.
Ето това е правено от Espectro, един от админите тук. Цъкаш, нали, тук заставаш, Всеки минаваш. знае как се прави пистолета. Поне някой може да не знае сега нищо, аре. Минаваш си и така нататък. После, това е от килера. Килер! Аре по отбори, аз съм с Ами, а ти си с това. С Васи. Да. Айде. Започваме ли? 2, 3. Само дето аз имам погини, нали, не мога да се гори в огън или в лава. Но по принцип в другите сървъри... Да бе! То така всеки може. По принцип... Ние сме първи. Да бе, ние бележи. Браво, не бием. Като някой стъпи къде, тук светват села. Да. Килер, стъпи там. Виж, ето тук има съдия, стои, вижда това като светне. Отбелязва с... Чакай. Отбелязва с един такъв торч. С такъв един торч отбелязва. Примерно, макса 3 точки. И това е от нас. Нали, това е за сега. Вижте капан, един капан. Така, тук взимаме една табелка, за да не отварят другите. И пишем. Чай, че си изгреших името. И то не стана. Нищо. Да кажем, че е станал. Аз съм сгрешил привод. Да кажем, че е станал. Никой друг не може да я отвори. Както виждате, не може да се излезе от тук. Хем, че това горе пречи, иначе ако го нямаше, пак можеше да не се излезе, виждате. Не може да излезе от тук 1 час. Алекс, може да се излезе. Как? Отвори вратата, ви сега. Отварям сега, се излезе. Да кажем, че тук това е привата и ти не си админи и не мога да излезеш. Да. Добре, ето това е коще. Не, това е душ. Ето това е студената вода. Така, спираме я. При мен има такъв погин, нали, да плуваме в лава. Ето това е топлата. Това е топлата вода. Пусни топлата вода, де. Пусни я, де. Погина е да се може да се плува в лавата. Гледайте сега. Махни се, бе. Аз ще си махна гъмато. Вижте, имам сърца и храна. И си плувам в лава. Както виждате. Нито ми бие хеят, нито нищо. Добре, сега дайте да изгасим. Изгасихте ли? Добре, тъмън. Така, сега чакайте да си дам гъма. Вижте, това е коша. Тук може да не е само коша. Цъка някой тук копчето и вижте къде сте. Вижте на табелата какво пише. Останете си... Останете си тук, ха-ха-ха-ха. Някой да остане горе. Цъкнете копчето, мерси. Така. Така. И сега последно остана, нали, моя душ. Така. Аз влизам само. Дара и килер влиза. Ела. Заставаме тук под къбълстоуна. Аре и сами да влезе. Цъкаме дръжката и вижте, че по средата е равно. Аз нарочно така съм го направил. Сега ще ви покажа как се прави. Малко множко време ще ви отнеме, ама все пак. Така, само ще ви... Моля? Ако го прави сега, не знам дали ще стигне мястото. Няма да го правя сега, бе. Просто ще го покажа, нали. Ето, както виждате, много лесно се прави. Това е редстон системата. Да, това. Може да се махне ето това, нали. Не е задължително да го има. Така. Всъщност може би е задължително, защото както виждате тези не тръгват. Това всъщност пак е задължително, ето това тук. Вие го правите. В друг епизод ще ви покажа точно как се строи. И както виждате, тези двете също са задължителни. И така, аз съм обикновен човек, без гъма. И пускам си душа, заставам под къбълстоуна и ето къпа се. И за да не се отдава, нали, заставам по средата. И така свършвам душа, чакам водата да спре
И излизам. Внимай да не